Ти си, той обаче вече не е на терена. Диого Барбоса с добра работа при отнемането на топката. Може ли да завършва Диого Барбоса? Предпочита комбинацията с Жан-Пьер, всъщност с Брайан Мендоса, който все пак връща едно попадение. В 59-та минута. Отлична работа в средата на игрището от страна на Диого Барбоса. Хубаво включване от дясно от страна на Брайан Мендоса, при което той успя да намери достатъчно солиден начин, по който да завърши още веднъж момент, в който Диого Барбоса отне топката от Марселино Кариасо. Това е момента, в който останаха проблеми за Марселино Кариасо, който и сега продължава да бъде на земята и да не може да се изправи на крака. Струва ми се, че знака от Марселино Кариасо е за смяна към резервната скамейка. Все пак ще изчакаме потвърждение и за това, докато още веднъж виждаме попадението, което Боте Враца успява да реализира чрез Брайан Мендоса. Хубаво включване от дясно и плътен изстрел, с който той успява да преодолее Димитър Евтимов. Това пък беше третия точен изстрел от страна на Боте Враца. Момент, в който действаха малко по-агресивно хората на Даниел Моралес, отнемайки топката и организирайки се достатъчно бързо в предни позиции.